Здравейте, аз съм Наталия, а вие сте с каналът Аз разбирам. Това е мястото, в което всяка седмица получавате минимум 2 видеоурока по химия. Също така ще има и други интересни видеа, които са свързани с по-скоро житейски проблеми или казуси, и ще получавате информация, която не получавате в училище. Неща, които не учите в училище. Ако това ви звучи интересно, може да се абонирате, съвсем безплатно е. Темата на днешният ни видеоурок е свойствата на металите и неметалите. Като тук трябва да кажа, че общо ще говоря, по-конкретни видеоуроци ще има и то в най-скоро бъдеще време. Целите на днешният ни урок е да разбереш какво представляват простите вещества, метали и неметали. Също така да можеш да различаваш метал от неметал. Това може би ни е основната цел за днешният урок. И да се запознаеш с свойствата на простите вещества. Какво е просто вещество? Изградени от атомите на един химичен елемент. Т.е. простите вещества трябва да бъдат изградени от атомите само на един единствен химичен елемент. Ако едно вещество е изградено от атомите на повече от един химичен елемент, то това е химично съединение. Видът на простите вещества, метал или неметал, се определят от видът на елемента. В зависимост от това, от какво е изградено едно просто вещество, дали от атоми на метал или от атоми на неметал, то се определя като такъв, т.е. като метал или неметал. Металите и неметалите имат различни строеж, химични и физични свойства. Каква е разликата между метал и неметал? От гледна точка на строеж и свойства, металите, за тях може да се каже, че са твърди вещества с метален блясък, топло и електропроводими, което може би така най-очевидно, когато говорим за прости вещества, когато ви кажа, че нещо е топло и електропроводимо, това е най-очевидната така индикация, че става въпрос за метал. Също така имат известна твърдост, разбира се, щом са твърди вещества и могат да се топят. От гледна точка на строеж и свойства на неметалите, те са твърди или газообразни вещества, обикновено имат молекулен строеж, не са топло и електропроводими. Тук трябва да се каже, че имаме един единствен течен неметал и то е бром. Тоест неметалите могат да бъдат в трите агрегатни състояния, за разлика от металите, които са само твърди вещества. Каква е разликата между метал и неметал? Сега тук от гледна точка на химични свойства съм ви извадила една много практична, изключително компактна и много така добра според мен за учене схема, която може да си правите справки с нея, когато учите за определени конкретни прости вещества, и като цяло мисля, че ще ви бъде изключително полезна да си я ползвате. Къде се намират в таблицата металите и неметалите? Това е важно, тъй като ми се иска да можете да, виждайки периодичната система и гледайки един конкретен химичен елемент, да може да кажете той дали е с метални или неметални свойства. В лявата част на периодичната система се намират металите. Също така и в централната, тъй като ето това са металите с най-ясно изразен метален характер, първа и втора главни групи. Но в тези вторичните групи, които са по средата, при тях в 6-ти период са радиоактивни елементи. Но тези, които не са радиоактивни, т.е. ето тук, в 4-ти и 5-ти период в вторичните групи, те всъщност са отново метали, но с не толкова ясно изразен метален характер. Та най-общо казано, в лявата част на периодичната система са ни метали, както и в централната, но при тях те не са толкова ясно изразени като метален характер, а в дясната част са всъщност неметалите. Като в дясната част това са именно от 3 до 8 главни групи. Има едно нещо, което тук трябва да се уточни. Една линия има в периодичната система Бор-Астат. Именно поради тази причина всъщност имате различни цветове на елементите тук отдолу и тук отгоре. Тази линия Бор-Астат ни говори доста за самите свойства на химичните елементи в периодичната система, именно в тези групи, от 3 до 8 главни групи. Елементите в горната или дясната част на тази линия, т.е. тези, които са в червено отцветени химични елементи, са с нарастващи неметални свойства. Т.е. те са по-скоро неметали, отколкото метали.
а тези, които са в долната част или в лявата половина, всъщност са с нарастващи метални характеристики. Периодичната система, как се изменят, това също ще ви го кажа, как се изменят химичните свойства. От гледна точка на периодите, т.е. от първи към 8 период, с увеличаване на поредния номер се засилват неметалните свойства и отслабват металните. От гледна точка на групите, ако да кажем разгледаме четвърта група, с увеличаване на поредния номер се засилват металните свойства и отслабват неметалните. Упражнението днес ще ни бъде една единствена задача, която ще бъде свързана с това да сравним химичните свойства на натрий и на хлор. Като трябва да се различат както физичните, така и химичните, но химичните без да се изразяват химични свойства с уравнения. Сега физичните свойства, разликата им е следната. Натрий е твърдо вещество, метал, той е с бял цвят, метален блясък, няма мирис и е топло и електропроводим. Хлора е газ с жълто-зелен цвят и задушлива миризма, с молекулен строеж и не е топло и електропроводим. Химичните им свойства са взаимодействие с кислород. Може да се случи като натрий образува оксид и пероксид, а хлора не реагира с кислород. Взаимодействие с водород. Случва се и при двата, но натрий образува хидрид, а хлора образува водородно съединение, което всъщност е хлороводород. Взаимодействие с метали. Натрий не реагира с метали, тъй като той самия е метал, а хлора реагира и образува соли. Взаимодействие с неметали. Тук натрия ще образува соли, тъй като натрия метал реагира с неметал, докато хлора не реагира, тъй като той самия е неметал. Взаимодействие с вода. Натрий образува основи, а хлор образува киселини, или по-конкретно тук е смес от киселини, и взаимодействие с киселини. Натрий образува сол и водород, а хлора не реагира с киселини. Ако ви хареса видеото и разбрахте това, което трябваше да се разбере от него, всъщност от видео урока, можете да ме последвате чрез линка в описанието, който ще оставя към платформата Учители БГ. От тук може да вземете мои координати, може да ми оставите съобщение и аз ще ви отговоря за някой частен урок или нещо друго. Също така може да видите отзивите, които са оставени от хора, с които съм работила. Може да разгледате всичко, което ви интересува. Също така ви давам абсолютното право в коментарите да ми пишете теми, които желаете да чуете за напред. Тоест, ако има нещо, което искате да чуете, можете да го направите, да ми коментирате отдолу. Също така, не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили, да споделяте това видео в социалните мрежи. Споделяйте го със своите съученици, с деца, които са около вас и имат нужда от помощ с химията. Също така, харесайте видеото, коментирайте го, споделяйте го. Това е единственият начин, трябва да стане популярно, за да мога да съществувам и да продължавам да правя това, което правя. Чао от мен и до следващия път!